Предлагам на вашето внимание една Т5, закупена от фирма за почистване в Милано. Не е товарен буса с тежки неща. Може да се види. Поддържан. Има забележка тук съвсем леко зажулване. Просто даже останала черната боя от предишната кола, която я е жулнала. Може да видите, че няма никакво натоварване. Не е имало т.е. $260,000 км, всички сервизни документи. Перфектен бус за работа. С климатик. Абсолютно всичко работи по колата. Може да видите и пода. Няма протрито никъде. Абсолютно безупречен бус. На 216,000 последно обслужван.